Поставете форма за изграждане плътно под свободния край на естествения нокът. Нанесете тънък слой, свързващ елемент Ултрабонд SMV. Нанесете тънък слой, базово покритие от база Top Gel Lac SMV. Поставете в LED UV лампа за 30 секунди или в стандартна UV лампа за 2 минути. Използвайте коригиращ гел Build SMB, за да изградите липсващата част на свободния край. Нанесете коригиращия гел върху цялата повърхност на естествения нокът. Изградете липсващата част от свободния край. Поставете в LED UV лампа за 30 секунди или в стандартна UV лампа за 2 минути. Почистете лепкавия слой с течност за почистване на гел. Отстранете формата. Използвайте пила за ноктопластика и внимателно оформете свободния край и при необходимост коригирайте обема. Почистете праха с активен препарат за нокти. Нанесете един слой от избрания цвят Gel Lac SMB. Поставете в LED UV лампа за 30 секунди или в стандартна UV лампа за 2 минути. Нанесете втори слой от избрания цвят Gel Lac SMB. Поставете в LED UV лампа за 30 секунди или в стандартна UV лампа за 2 минути. Нанесете завършващо покритие база Top Gel Lac SMB. Поставете в LED UV лампа за 30 секунди или в стандартна UV лампа за 2 минути. Почистете лепкавия слой с течност за почистване на гел. Нанесете масло за кожички и нокти в областта на кожната гънка.